Здравейте, дами и господа. Това е моята кандидатура за Виличкрафт. Общо взето това всичкото ще ми е моята кандидатура. Ако иска GoPlay, мисля, че ще направя една къщичка, но само ако иска. Мисля, че това ще му стигне да приеме дали съм приет или не. Малко лагва, за което се извинявам, нищо ми е бъга в Майнкрафта напоследък. Нека започва първо с ето това. Значи, това е нещо като мини PvP арена, която няма вход. Малко като сервер, в смисъл влизаш в PvP арената, пуската ей тук. Или като умреш, та пуска тук. И та пуска тук и след няколко, нали, пише 3-2-1 и та пуска тук да играеш с твоите приятели. И като умреш тук, отново те пуска, нали, да гледаш. А пък ти, ако не искаш, се махаш. Нали, това изглежда отвътре. Както ви казах, това за какво служи. Тук тавана е съвсем обикновен. Няма нищо сложно, страшно. Да продължаваме. Да ви покажа отвън как изглежда само за... Значи, използвам така сега материалите, които най-много се използват, поне така мисля. Поне мисля, че е яко, не знам за вас или за GOG дали ще му е яко. Аз мисля, че е яко, но естествено преценката на GOG е най-важна. Оп, тук съм изпуснала едно. Така. Това е нещо като основа на замъка, нали, което го държи. Не на омага, не на замъка, да е арената. Нещо го държи, ами такова за кръста. От всяка страна е едно и също. Симетрично е всичко. Просто съм гледал с чудо, е симетрично. Е така отгоре изглежда. Отдолу сега ще ви покажа как изглежда. Е така. Мисля, че със сейф 6, не. Някак се си махаше екрана, но забрави вече. Това е горе-долу. На него най-много разчитам, с това най-много го да ме приеме, но има и други интересни неща. Сега ще ви запозная и с тях. Така да продължим с ето това. На какво ви прилича ето това? Това е Enchanted Table, който е за 30 лева и по Хайдън. Ето така, тук някакви знаци. Тук не съм писал нищо така за красота. Този четък тейбъл е, Enchanted Table е скрит. Нали, може да видите. Той е скрит, така тъмно вътре, за да се личи, че е нещо като къщичка, не като Enchanted Table. Защото, нали, знае, че в серверите, някои сервери не си правят на спауна такива Enchanting Table и не си правят на спална такова, ми чакат хората, нали, там като се развиват достатъчно да се направят Enchanting Table, нали, да не е толкова мързилашко. И, нали, някой, нали, той има материал, няма материалите, но има 30 левел, има, нали, там, примерно, да, има кирка, има си енчва. Сега ще ви покажа, че е на 30 левел. Поне така мисля. Ето там, само леко се вижда, но то е просто от никакво значение, защото... Не знам просто. Вие ще прецените. Ето, 30 лева. И шанс 3, Fortune 2. Добре. Става до някъде тази кирка. Това е... между другото, никой от всичко това... Не е копирайт, всичко е измислено от мене, моята фантазия. Нека да продължим с ето това. Да, това много хора се биха зачудили какво е. Абе, това е нещо като замък, че ако сте яфъка, нали, някой да ни ви... Нали, виждате, това е главно направено от тъмни материали. Да ни ви виждат... То между другото, виждате се името? Не знам. Това е нещо като...
такава стая на АФК. Тук е черна вала, тук е обсидиан. А тези рандом са ги сложил. Иначе преди беше ето така. Ето така го бях направил преди, но сега мисля, че така е по-яко. Мисля, че така е по-яко с книги. Нали? Или може и с тукли, не знам. Да, може би с тукли си отива повече, не знам. Ето, отвътре няма нищо особено, само долу трива съм забрал да сложа нещо под. Нищо особено общо взето. Всичко си е нормално. Да, горе-долу изглежда по-добре, мисля, че така. С тухли или по-добре с недър тухли имаше по-добре, но както и да е. Та, това е. Е така. Пък това е нещо като капанче. Това между другото рано съм го направил, не съм го направил, нали. Главно като капан, защото всеки ще се сети. Нали, то отдалече не се вижда нищо. Обаче е така, като дойде, хоп, айде видях, че пежарпета е. Нали, никой няма да се хвани един вид, но просто е те и рандом реши да го направя. Това е много странно нещо. Странно нещо. Та, главно съм го направил. Та тук, в принцип, трябваше да е със стон, обаче, да, ето фейлах са. Та, ето тук, аз не съм го направил на difficulty 0, мисля, че. Затова няма зомбита, иначе не знаете колко зомбита спалват. Та, това е системката, която, нали, е лесна, е просто, мисля, че знаете, нали, по-големите прота. Та, горе от това е, има и още, спокойно, не се притеснявайте, така реших да има още. Та, надявам се да ви е харесало това. Ето това, мисля, че най-много вече ще ви очуди. Та, това е нещо много рандом построено. Много рандом. Тук в принцип тия не трябва да ги има, обаче аз съм ги сложил. Много. Просто почна да строя и първоначално го замислях това да е хубава къщичка. Пак отново за кандидатура. Но като видяхте, мисля, че така ще изглежда по-добре. Но както гледате, то това е нещо като простотия, просто, нали, нищо не може да се направи в нея, обаче изглежда хубаво декоративно. Поне така мисля. Та, гаден лак, извинявам се отново, просто бъгахме Майнкрафта. Та, тук на първа линия, естествено някой може също да се хване, че така като цъкниша му дойде пистана в устата, така да го наричаме. Не. Всъщност реших просто така за красота да сложа. Та, след това тук почва, нали, както ви казах, къщичка, както тавана на къщичката. Обаче стана нещо бъга в тавана и реших, окей, ари, казах си, добре, ари, ще правиш по-интересно. И като започнах и това го стрях горе-долу 2-3 часа да има. И така става много интересно, така че просто като почнете един път да си строите нещо и може да стане нещо такова. Или такова. Това е горе-долу. Тук има стъкла, тук е даймонд и отгоре след това ще ви покажа като влезнем в края. Да ви покажа експи фермата си. То не спалва ето тук, така съм го направил. За тези, които не знаят, така се пише. За да ви спалва където си искате, прямо спаун. И името ви. Ето. И сетва ви поинта ето тук. Та, добре, това е горе-долу. Много интересно на мен ми изглежда, не знам за вас или за Гого. Нека да се насладиме и да влезем в края. Така. Тук съм направил тунелче. Виждате, то експи фермата, за да не ви се спамват ендърмени. Две блокчета, тук да не ви се спамват да ви пречат да ви събарят.
Отгоре също съм осветил да не ви се спамват. Да. Както ви казах, мисля, че съм на дифкулти 0, но не знам, може и да е бък. О, мага, ако съм на дифкулти, да. Не, не, не. И сега, ето, почнаха да се спамват, сега и в XP фермата ще има. Опа. Та да отидем. Бая път. Съобразих се с урока, който ми даваше това. Но може да се кефчи, примерно стана никъде. Ето там е, може да ви... Не. Да, ето тук е. О! Резко падане на фпс-то. И ще трябва да ресна. Да, извинявам се отново. Казах,